Кукленият театър. Той е силно настояще и поглед в модерното бъдеще. Кукленият театър е сантимент. Той е усещане. Неговата цел е неусетно и финно да достигне до всяка частица от нас и да ни завладее. Той е полъх от детството, спомени и топлина. Той е и минало. На изкуството на куклите всички възрасти са покорни. Кукленият театър е древно изкуство. Той е достигал до сетивата на хората още преди 4000 години. Куклата оживява, за да предаде идеите и мислите на хората. Смята се, че марионетките предшестват актьорите. Кукли от глина и слонова кост са открити още в древните египетски гробници. Иероглифи също изобразяват ходещи статуи, използвани в древните религиозни драми. Опознаването на ритуалните кукли на ацтеките в Мексико и ритуалните кукли в Африка показват ролята, която куклите и тяхното материализиране са играли през вековете. За кукловодството се разказва в произведенията на Херодот и Ксенофонт в Древна Гърция. Има кукли ръкавици, марионетки на конци, кукли за театър на сенките, кукли с прът. Стара Загора си има 12 изключителни кукли, които от 1977 година ежедневно изнасят своето едноминутно представление под звуците на любимата мелодия на българския композитор Петър Стубел, трайно съхранена в сърцата на малки и големи. Красивите близо метър кукли, водени от ангел войвода, с нежни въртеливи движения се покланят пред погледите на своята вярна публика. Следват червената шапчица, Пинокио, Златка златното момиче, Храбре лешникотрошач, Ян Бибиян, бабата и дядото и до тях са дяволчето Фют. Всички тези герои са оживявали през годините на сцената на кукления театър и са предизвиквали бурни аплодисменти сред своята публика. Часовникът е създаден при преустройството на сградата на кукления театър, когато е изместен входът му и е осигурено допълнително пространство. Куклите са изработени в ателието на театъра. Някои специално за часовника, други са реплики на герои от представления, част от репертуара игран тогава. Всички кукли са създадени по проекти на бележития художник и театрал Любомир Цакев, който става директор на кукления театър през 1982 година. Изпълнени са от сръчните ръце на Веселин Неделчев. Механизмът е изработен в комбината по роботика Берое, а електрониката е дело на инженер Благой Иванов. Декорацията на часовника, портите с куклите, петелът и знамената са на изключителния скулптор Емил Иванов. Пеещият часовник е емблема на града, символизиращ Старозагорския куклен театър, който има дълга и интересна история. Аз като стоя в канцеларията чувам всяко отваряне на часовника, което е така едно вълшебство. Театъра живее, духа му е тук. Аз даже понякога я сънувам или като се събудя, първото нещо, което звучи е точно мелодията на часовника. Началото на театралното изкуство в града полагат няколко млади ентусиасти през далечната 1957 година. Без професионален опит, но водени от своята любов и емоция. Петър Александров, актьор и режисьор в драматичния театър Гео Милев, заедно с съпругата си Лидия Александрова, Денка Димова и Добрина Бунарджиева поставят основата с пиесата Мечо турист. Стартират на 7 декември изключително примитивно, с прожектори от консервни кутии, но с много желание и хъст. В издавания по това време вестник Септември неколкократно има обявление за първата по рода си инициатива. В брой 852 от 16 октомври 1957 година на страница 4 има малка дописка със заглавие «Куклен театър в Стара Загора». Кукленият театър в Стара Загора поема своята първа глътка живот, за да израства със всяка изминала година. Тази дата се превръща и в рождения ден на Старозагорския куклен театър.
След 1 януари 1962 година, когато театърът става държавен, към него се присъединяват и Мариана Христова, Александър Темелков, Георги Монев, Здравко Кълпакчиев-Зико, Анастасия Луканова и Здравка Михайлова. През 1968 година изключително ползотворният тандем режисьор и художник Васил Апостолов и Любомир Цакев, хора с нужното образование, започва един нов период на кукления театър, в който от любителски се превръща в истински, професионален и културен институт със значимост. Васил Апостолов е директор и режисьор в театъра от 1968 година до 1982 година. През този период се създава сериозен репертуар, участие в различни фестивали и конкурси и все повече награди и отличия. На мястото на старото читалище се изгражда модерен детски културен център със съвременна сцена, зала, звуково и осветително оборудване, весела детска сладкарница, пеещия часовник с куклите и танцуващият пеяро пред входа. След оттеглянето на Апостолов през 1982 година, директор на театъра става Любомир Цакев, който поради заболяване се оттегля през 1996 година и на негово място за 2 години директор става скулптора Емил Иванов. 90-те години са особени и трудни както за страната, така и за културните институти. След лек застой и редица неблагоприятни промени, управлението на театъра минава в ръцете на Дарин Петков. Той е завършил надвис Кръсто Сарафов със специалност актьорско майсторство. Магистър е по арт менеджмент от Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, Пловдив. След завършването си 10 години работи като актьор във Варна. От 1 април 1998 година, след конкурс на Министерството на културата, до ден днешен е директор на Държавен куклен театър Стара Загора. Под негово ръководство Старозагорския куклен театър заема водещо място след културните институти в цялата страна. Днес предлага вълнуващи заглавия и богат репертуар за деца и възрастни, както и на класици, така и на съвременни автори. В годините свързването на кукления театър само деца и кукли и изразяването на емоции и чувства само чрез кукли остава в миналото и все по-често кукленият театър е място за себеизразяване и модерно творчество и интерпретации. Бяха тежки години, криза, недоимък, много по-малък репертуар, много прибрани пиеси, чисто като декор и реквизит. Трудни години бяха, но най-хубавото, че преминахме през тези години и сега се радваме и на популярност, и на обич от публиката и възможността да създаваме продукции, които възторгват и самите нас. Да, аз през 1998 година на миналия век стъпих за пръв път тук, в нашия театър. Да, тогава бяха други времена. Държавата беше друга. Пак се казваше България, слава Богу, но беше съвсем друга. И като устройство, и като икономика. Наистина бяха по-трудни времената. Един изигран репертуар заварих. Нямаше потенция да се създават нови пиеси, такива, каквито му се иска на човек. Имаше режим на водата, тока също спираше от време на време. Нека да не забравяме това. Нека да не забравяме. Аз като дойдох в 1998 година, първата бела, която направих в театъра, беше да наводня кабинета на директора, защото нямах навика да спирам чешмата, нали, заради режима на водата. Да, минахме през много трудности. По-важното е обаче, че когато се събрахме да работим с Таня Калчева, ние разбрахме, че можем заедно да гледаме в една посока и да постигаме общи цели, като всеки от нас ние двамата сме коренно различни, като характери, като хора, но това взаимно ни допълва в общата работа, което е чудесно. Допълваме се и бързо се разбираме и така правим следващата крачка напред.
Щастлив съм, че дойдох да работя в Кукления театър в Стара Загора. Щастлив съм, че толкова време работим заедно с Таня, защото знаете, че театър е екипна работа. Мениджмънта също е силно екипна работа. Всеки менеджер зависи от хората, с които работи. Защото никой човек не може всичко да върши сам, нито разбира от всичко. Аз съм дълбоко неразбиращ от много неща, затова се допитвам и гласувам доверие на хората около мен с техните умения, с техните критерии, заедно да постигаме целите, които сме си поставили. През 2000 година Дарин Петков в сътрудничество с Татяна Калчева и Стефан Янков поставят началото на най-значимото театрално събитие в града на лепите – Международния куклено-театрален фестивал за възрастни Пиеро. Първите 2 издания се случват всяка година. Постепенно фестивалът започва да се разраства като мащаб и значимост. Започва да се провежда като биенале през година. Целта на събитието е да привлече и стимулира театралните творци в създаването на вълнуващи, различни, иновативни спектакли за възрастни и да популяризира куклено-театралното изкуство. Той е синтез от събития, съпътстващи спектаклите като кинопрограма на анимационни филми, сценографски изложби, театрални уъркшопи, ателиета за театрално осветление, графичен дизайн, куклово майсторство, концерти, изложби, арт-инсталации и работилници и други. Целият град участва при провеждане на фестивала, като различните събития и представления се разполагат по различни сцени в града. Вече 24 години с 13 издания, по време на фестивалът Стара Загора е театър. Стара Загора е Пиеро. Всички хубави идеи се раждат на масата. Нали? На маса с покривка и с всичко, какво трябва да има на нея. Така се роди идеята на маса с разговор с приятели, колеги и слава Богу, че започнахме. В началото имаше много голямо недоверие и на хората около нас, какво правим, как ще го направим, защо го правим изобщо. Но доказахме, че има смисъл в това, което правим и ние се гордеем с това, че фестивала вече е утвърден на национално и на международно ниво и един от най-значимите форуми за професионална изява на творци в България. Да, и аз само бих допълнила, че всъщност Европейската комисия и Европейската фестивална асоциация е отличила фестивала Пиеро за възрастни като иновативен, значим и уникален. И от 2015 година до последното издание ни връчват лейбъл ЕФЕ, Европа за фестивалите, фестивалите за Европа е абревиатурата, който е точно за значимост, за иновативност, за принос, което е супер висока оценка. И друг куклен фестивал не е отличаван с такъв лейбъл, така че това ни изпълва и с удовлетворение, и с гордост и подхранва мечтите ни за следващите издания. Да, и нека да го знаят повече хора. Хора, гордейте се с вашия куклен театър. Голямо впечатление прави на гостите, които за пръв път идват в Стара Загора, независимо дали са българи или чужденци, особено на чужденците, че за Пиеро работят всички. Пиеро се случва и в операта, и в драматичния театър, и в културния център, и в галерията художествената, прекрасната, в регионалния исторически музей, а библиотеката Захари Княжевски не е един от основните партньори. Тоест, всички значими културни институции в Стара Загора работят за фестивала и помагат и създават условия той да се случи такъв, какъвто е. Непоправим и незаменим и единствен. Да. Също много хубава е реакцията и на хората, които работят по магазини, услуги и така нататък. Те казват, просто има друг облик града, вървят удохотворени хора, можеш да общуваш. Те преливат от енергия и предават тази енергия и на нас и това ни прави щастливи.
Само искам така лека скоба да отворя. Тук от няколко месеца имаме нов служител в ателието, художник-изпълнител, която всъщност завършва архитектура в Франция, но каза това, което ме накара да се върна в България и да искам да работя в кукления театър, в ателието на кукления театър, това е фестивала Пиеро. Отдалеч по-лесно се вижда колко е значимо това за Стара Загора и как изпълва със съдържание присъствието ти в този град. И за мен това е много висока оценка и много голяма радост. Сдружение с нестопанска цел Пиеро, Държавен куклен театър Стара Загора, Община Стара Загора, Фондация Сцена Балкани, Швейцарска културна програма в България, Национален център за театър България обединяват усилията си през 2003 година и дават началото на уникалната за България театрална творческа лаборатория. Лабораторията е място за експерименти и развитие на възможностите на актьори и режисьори, които свободно да се развихрят така, както репертуарният театър не може да им предложи. Те са поле за изява както за професионални творци, така и за студенти. От 2003 година до 2022 година са реализирани 13 лабораторни процеса, като първите 4 акцентират върху пробите, репетиционния процес и експеримента с материали и текстове, без да имат за цел от тях да се оформи завършен творчески продукт. Всяка от творческите лаборатории завършва с показ на постигнатото пред публика, а след това получава и време за репетиции на спектакъл, вдъхновен от получените резултати. Тези лаборатории се родиха през далечната 2001 година, ако не се... 2003, благодаря. Когато ходихме с Таня Калчева до Смолян да видим една друга лаборатория. Тя беше на тема "Балканите четат Радичков" в Родопския драматичен театър, под ръководството на Крикора Зарян. И там една пиеса на Радичков се играеше на отделни откуси от нея на 4 места, 4 сезона. И си казахме, добре, в историята на драматичния театър има страшно много драматургия написана. На тях им е лесно. При нас една от нашите болки е, че няма достатъчно драматургия за куклен театър. Се чудихме на какво да стъпим. И тогава, заедно с, Бог да го прости, доцент Петър Пашов, заедно с, Бог да го прости, Стефан Янков, това са наши големи приятели, седнахме и в дълги разговори успяхме да измислим формата, по която можем да провеждаме така наречените творчески лаборатории. А то е много просто. Има една тема, ти определяш темата, събираш хора, които искат да работят по тази тема и им даваш възможност 15 дни да се опитат как една идея може да получи своя театрален еквивалент на сцената, без да се очаква, че ще правят пиеса, без да се търси някакъв крайен резултат. Тоест, по-важното в тези лаборатории е самият творчески процес. Да се изследва пътя, по който можеш да стигнеш от една идея, как тя се материализира на сцената в някаква форма. Това не са завършени продукти, които показваме. Това са само покази на резултати от лабораторията. 4 екипа с режисьори, сценографии, с актьори работят на 4 различни места в театъра и накрая събираме публика и показваме показа. Винаги са страшно интересни лабораториите. А от тях пък после идеите, които те раждат на сцената и ги материализират, от тях после много често има възможност да се превърне някои от идеите в един голям спектакъл. И има вече много примери за това. Да. Ами, лабораторията, това е полет на въображението на творците. Те са абсолютно освободени да експериментират, да развиват творческото си въображение и да дадат и на зрителя, и на себе си един по-богат творчески инструментариум за постигане на определена идея, на определена тема.
като експериментират и режисьорите, и актьорите, и сценографите. Така, на последната лаборатория екипите работиха, едните работиха с маниста, едните с катран, едните с дървен материал. А темата за всички беше без корени. Всеки от екипите се опита да разкаже в неговото въображение какво е обезкореняването. А то има много нюанси. Да. Това са лабораториите. Лабораториите са добрият дух на театъра, с две думи. Духът на театъра се променя. В резултат на нарастващата нужда от усвояването на досега съществуващото пространство и изграждането на нова, модерна, различна сграда, място, където театралното изкуство да продължи с още по-бързи темпове да се развива, през април 2023 г. бе обявен международен идеен конкурс за нов център за експериментално изкуство в Стара Загора. Участие взеха 98 проекта. Включиха се екипи от 28 страни, от които 39 от България, 7 от Великобритания, 7 от САЩ, 4 от Китай, 4 от Египет, както и от страни от Европа, Азия, Южна и Северна Америка и Австралия. Международното жури в състав от 9 редовни членове от Румъния, България, Швейцария, Полша и Унгария и 3 резервни заседаваха в рамките на 4 дни. След протичането на прозрачния конкурс за победител бе класиран проектор на УНАС Студио. Тяхната награда е 10 000 лева и изработване на технически и работен инвестиционен проект и авторски надзор за изграждането на новата сграда. При изборът на печелившият проект е търсена плавна връзка между досега съществуващата сграда и наличното пространство в близост. Проектът осигурява общо 500 места и възможност за реализирането на различни театрални проекти от различни изкуства, изложби, перформанси и други културни събития в града, които да придадат цвят и емоция и още повече да утвърдят Стара Загора като един от най-силните културни центрове. Развитието на един театър е като развитието на един жив организъм. Като на едно малко дете, което го учиш да прохожда, па да тръгне първи клас, па да каже добър ден, нали, всичко с цялото се разви. Това е естествено. Същото развитие има и всеки един културен институт. При нас се случиха така нещата, че такова развитие получи нашия институт, че вече тази сцена не му е достатъчна, не му стига пространството, защото ние имаме огромен репертуар от над 40 живи заглавия, които можем да изиграем във всеки един момент. Това първо. Второ, лабораториите, които почнахме да създаваме, фестивала Пиеро. Всичко това е един жив процес, който ражда след себе си още стъпки. И стигнахме до естественото заключение, че просто ако имаме още едно сценично пространство в двора, което е прекрасно място, тогава това ще позволи театъра да избухне още нагоре, да продължи своето вертикално развитие. Или най-малкото по такава вертикална синусоида да е, но да бъде развитие само нагоре. Тоест да създадем едни нови условия, още условия за работа на творците, които каним, и да можем да си позволим и по-смели мечти. Прещо се надяваме, ако няма някакви трудности по финансирането, за 3 години, 4 да имаме нов, модерен център за експериментално куклено изкуство, което ще има и възможността център да посреща не само да посреща и колеги от цяла България, от чужбина, от всякъде, нали, където да продължат тези експерименти и търсения и те да дадат възможности за копродукции и за разрастване на фестивала и за всичко. За мен Центъра за експериментално куклено изкуство е мечтата, която го гледам с широко отворени очи и мечтая да се случи. Но то всъщност, това, което искаме да постигнем, то няма да бъде само за театъра. То ще бъде на Стара Загора. Това ще бъде... Знаете, че Стара Загора има много малко оборудвани сцени. За мощността на града, за дейностите, които се случват в града, творческите дейности.
и по детски градини, училища, в читалища, в отделни клубове. Имаме изключително малко сценични оборудвани пространства, на които могат да се случват магии и чудеса. Така че, ако не ни мине котка път и ако Бог ни помогне, ние ще след 3 или 4 години бихме могли да имаме още една нова къща в двора, хубава, театрална, за Стара Загора. През годините Държавният куклен театър е носител на десетки престижни национални и международни награди. В историята на театъра, тя не е малка, вече 65 години не съм ги смятал, но не наближаваме 70 години. Театър има много отличия и много награди. Не само в периода от 1998 година насам, а и много преди това. Има значими национални и международни награди. Ние сме горди, че продължаваме тази традиция на театъра, т.е. там, където се покаже да бъде отличен, да се гледа на него с респект заради това, което работи, това, което показва като художествена продукция. Така че няма как да ги изборявам много. Те са безброй много награди. Включително в последно време започнах и от Министерството на културата в последните 10-12 години да дават награда и за мениджмънт, за разпространение на продукцията. И такива награди имаме 2-3. Те не са мои награди, те са награди на целия екип и на целия театър. Така че ние просто продължаваме тази традиция с наградите. Не мога да кажа коя е най-голямата, коя е по-малката. Всяко отличие е признание на една професионална общност, която те гледа и те оценява. И това те изпълва с удовлетворение. Тъй като ние работим основно на територията на Стара Загора, една от най-значимите награди, които сме получавали, разбира се, е наградата и Стара Загора. Защото това е оценка на обществото, за което работим основно. Международните награди си имат свое значение. Изпълват те с определена гордост. За мен любими са и наградите ИКАР, защото там ние сверяваме часовника си с най-добрите в България. И за наша радост имаме много отличия ИКАР. И за цялостен спектакъл, и за компонентите, било сценография, режисура или музика, там като че ли така удовлетворението е огромно, защото си от най-добрите, а не наред с другите. И за мен, може би, тези награди, като започнем от 2015 година за страх и въобще за всички, и за детски спектакли, и спектакли за възрастни, това за мен е много голямо признание. Да, тази година отново имахме награда ИКАР, и то 2 награди, едната за цялостен спектакъл, и другата за мениджмънт и за разпространение на продукцията на театъра. Това се случва за не знам вече за кой път, но голямо е удоволствието и удовлетворението, че професионална общност те оценява. Колегите оценяват, което показва, че пътя, по който вървим, е този. Няма друг. Това е. Правилно сме оцелили пътното платно. Аз искам да продължим за наградите за една друга награда. Няма никаква по-голяма награда за нас, когато свърши представлението, след аплодисментите, когато виждам щастливите лица на децата, очите им са други, когато излизат. Говорим с тях, те се вълнуват, излизайки от салона, продължават да коментират това, което са гледали. Някои си тънаникат рефрен, който им останал в главата, част от музиката. Нашата възрастна публика, искам да ви кажа, че след всяко представление за възрастни, което правим, отвън, като свърши, остават хора. Те не си тръгват. Публиката не цялата публика, но примерно едно 30-40 човека остават вънка, пушим си по една цигарка, говорим си или те говорят помежду си това, което са гледали, това, което ги е развълнувало. А основната
Задача на сценичното изкуство е да те развълнува този проблем. То не може да решава никакви проблеми. То не дава решение и слава Богу. Но творците, когато нещо ги вълнува, се опитват да го споделят с публиката със своите средства. И ако публиката се развълнува от това, което е гледала, означава, че те са се свършили работата. И това ми е една от най-големите награди, да виждам как публиката стои отвън, ние се тръгва, говорят дълго време и това ме прави щастлив. Има и другия случай, в който публиката не си тръгва, но и не говори. И аз съм питала защо така трябва ни време, за да се съвземем от видяното. И не искаме да изговаряме никаква дума, за да не развалим магията на видяното и почувстваното. Така че, да, това е най-голямото да. Най-големите награди са това. Всъщност това е наградата. Всичко друго е суета. Така е. Към театърът има и детска театрална школа, основана през 2010 година. В нея се обучават десетки деца в две възрастови групи – от 7 до 10 години и от 10 до 14 години. Ежегодно всяка от тях има премиера на един куклен спектакъл спрямо възрастовата си граница. Създатели са Елица и Станислав Матеви, актьори в театъра. Идеята за школата, театралната школа към Кукления театър Стара Загора, се роди в далечната 2010 година. Тук на едно общо събрание обсъждахме какво е хубаво да се направи, да се случва в театъра и да е за децата на Стара Загора. И разбира се, целта му да не е с самоцел, а да е с идеята да възпитава и да ангажира децата и евентуално да ги напътства в каква професия биха могли да се ориентират, съответно, дали им харесва театралната професия. И така взе се решение, че е хубаво да направим театрална школа. Аз самата като дете, понеже съм от Стара Загора, също бях приета в такава детска театрална студия към Кукления театър тук. И знам колко хубаво преживяване беше това. И се ангажирах с създаването на тази школа, подкрепена от ръководството на театъра. И направихме един кастинг за дечица. Направихме две възрастови групи. Едните деца бяха по-малките. Имахме от 5 годишни до 3-4 клас. И след това бяха по-големичките от 4 до към 5-6. И стартирахме много плахо, но пък с много амбиция и така настроение. Но бяхме щастливи, защото едно от тези деца днес, което беше най-малкото, Рая Петрова, тази година беше приета и в Театралната академия в специалност актьорство за куклен театър. Тоест тя така поддържаше огъня в себе си всичките тези години и работи усилено, за да продължи в тази посока. Имаме и други деца, които също учат актьорско майсторство на други места и в България и по света. И всъщност първата година бях сама, справих се с всичко това. Впоследствие моя колега Станислав Матев се включи и така до 2015 година бяхме заедно. Да, ами тя беше, понеже школата започна да се разраства, в един момент имахме, мисля, че над 30 деца, 35 може би, и се наложи още някой да се включи. Аз се престраших. Също с идеи за упражнения, за задачи, които развиват доста импровизационното мислене, което в кукления театър е доста полезно. Бързия рефлекс, как се реагира, колко бързо можеш да излезеш от дадена ситуация, понеже се случва гафове на сцената или самите представления понякога изискват импровизация, което е адски трудно нещо за актьорите, понеже така, големите учители казват, че импровизацията се базира на много твърда основа. Трябва да имаш много твърда основа, схема, какво правиш и вече от там нататък можеш да правиш експерименти. Така, да излезеш от рамките и така започнахме да ги учим, да развиваме мисленето им. Използвахме на Джани Родари, има една много хубава книга. Граматика на фантазията, това са упражнения за въображение, защото всъщност ако развием въображението, всичко нататък се случва много по-лесно. И правихме спектакли всяка година, тази традиция и сега продължава, защото школата продължава да съществува, наши колеги я поеха.
да се правят 2 спектакъла, по един за всяка възрастова група. Прави се премиера, идват роднини, приятели, играе се по 1-2 пъти, 3 пъти. И е много хубаво, че се случи тази традиция, че се развива точно куклено-театралната школа, защото школи в града има актьорски, но това е единствената, която се занимава с куклен театър. И всъщност ние обучавахме децата на всички системи кукли, които можехме да се сетим. Използвахме от театъра кукли или ателието ни изработваше специално такива, които можем да работим изцяло с тях. И най-хубавото е, че с много от родителите и с тези деца останахме приятели и до днес и се чуваме, виждаме се. Направихме една така много хубава обстановка, децата да се отпускат, да преодоляват свои проблеми, задръжки, да развиват своите таланти и така живота да върви в посока с любов към театъра. Всъщност да, професията актьорската помага, те може да не станат актьори, но по някакъв начин помага на децата да бъдат по-добри в общуването с хората и изобщо да бъдат как се казва, да се отпуснат в дадено да бъдат себе си, да не се страхуват да бъдат себе си. Ти първа. Аз винаги казвам това, което е и мото на театъра, през очите на децата към сърцата на възрастните. Любов и съдба. Кукленото изкуство е магия. Бъдете част от нея. То дарява, осмисля, достига дълбоко. Ражда емоция, радост и болка, размисъл. Театърът обогатява, изкуството извисява.